Здравейте, всички от зрителите. Аз съм Аз Геймър и това е втори епизод на StrikerCraft с Demon Град. Скриншот. Ай, по-бързо. Ай, по-бързо. Ай, на това. Таман епичната вечер. О, да, тък му докато е вечер, ние ще експлорваме. Още по-епично. Надяваме се да е по-епично от миналия епизод. И тък му чакаме се, надяваме да ви е харесал и първи епизод и да... Чаквате това с нетърпение. Няма страшно, ще им хареса история. Ти, накъди, Дефоксо, накъди беше? Ела, следваш ли ма? Виждаш ли ма? Не. И аз казах не. Чекай, обърни се, не на там, бе. Върни се. Що си утре бърз, да, благо, никак. Верно е, тук. На торче и ти каза на оно място не сме експлорвали, там дето намерихме дънжена, спомнеш ли се? Да, бе, ари идваш ли? Да. Да, ти лаго е. О, лаго, да виж спомени. Ето спомени. Спомени. Спомени от герой. Да. Някое дърво. Това пише някакво. Епичен стил. О, приготвяй си урли. Да, е така. То чак сега ми показа дървото, дето си го иска купа. Айде да ходим за дънжена. Ооо, железна коска броня, брат. Ма ти го вече, мале. Мисля, че и двамата ще се бим срещу скелети нещо, но е пише. Ой, коска броня, брат. Вижте. И да. И ресто няма. А. О, о. Всичко изчезна. Да, да разберем, че сте. Слиша ни експи фермата. О, да, също си ти да няма. Да, една си я закри, че не знаеш му да я. Причукат. Ето. А, да, тук е привейца, да. Воу, е. Ако искаш да съм правил собствена, да търси, може да се ръбим. Тако? Макар, че тук няма къде. Е, обирате се тук, е. Че са тук, е, за това, да се тук, няма къде. Ще се спаунват мобове тук. Сещаш ли се? Е. Али, тук е няма работа. Дем, ще го запушим тук, вече. Я, чакай. Само ръбни. Да знаем, че е. Како? Мам, трябва да търсим някакъв правин и там да се играем. Хай. Окей, ехо. Чувам зомби, това е епик. На друга пътя страна може да тръгнем. Най-съм... не сме експлорвали, нали? Да. Заради зомбите. Може да има експи ферма на зомби, ще е ултра епик вече. Да, бе, брат, някакви тук... 1100 скелета на тъкво от коса е така. После ехай 100 зомбите на такова скосадка. Да. Няма как лага да от него, защото той ядрил ядра. Хоства от ядрен реактор и да, отминала го както и да. Тука съм. И така, върнахме се вече сме. Да, най-епичното нещо ще стане, ако го направим не в Майнкрафт, а в нещо друго, както и да е. Не знаете за кого го говорим, така че да. О, брат, ой, тук лапи дънта, не. Мале, малко зомби. О, не, трепя. Трепя го. Ти на колко сърца си? Имаш ли храна? Да, знам. Ма чакай, аз имам. Не бе, смисъл, ако нямаш да ти дам. Ела да виж какво са, защото ти едно купче виж какво намерих. Кънджан пак. Обаче доброто аз. Абе, ти дед ти го беше казал, май ще се случи на живо. Или в Майнкрафт. Къде дънджан, бе? Ви, виж какво намерих дето иде, ама пак само с едно щупане на... Но... Но якос... О, виж ето пак! А, смисъл пещера! Да. О, пак! Воу, дънжен! Ту е равин. Да, джакпот. О, редстоун. Давай, ноди на армори само купаш. Да, намерим диаманти. Оп, диаманти. Нещо просто се очаква, каже, че намери диаманти и сега се стъща. Че тук в мината, какво друго можеш да очакваш да намериш? Винаги се надяваш на диаманти. Тя да ти кажа, аз къде по-ще оживим. А? Айде да скочим в лавата и да оживим. Да, скочим къде. Скачай!
Поздравляю. Да. Секс-бон. Диаманти, диаманти! Бичас есть, конечно. Эй, эту. Ама, нямаш кофа вода. Аз имам кофа. Е, и я из такой тау вода лицо извирал там. Из такой вода то, да? О, говоря, просто сорвала та ухам угодно. Ама. Това ще... По-малко и пишу това, което ти разказвам. Аранкирка. А? Аранкирка. Нямам. Иди, иди, иди. Не, няма купа, спокойно. Ще му, само ще изкупа, ама моята и нормалната ми кирка свършва. Шит. Оле, брат, диамант. Още ли? Лапка, ела. Къде? Ти ваше дърво. Да. Да? Ма... Как ми лагнуло нещо? Как ли ти за... Да, и ми кикнул сервер, има кикнул. Аз съм се стъкнал тук как някакъв физдруг. Ти ако спиш ползирай... Аз съм ползир... А, не, смело още. И как ти... Намерих айрон, голд. Добре, аз трябва да внимавам много, за да не бъдам, защото... Ето ми се получава нещо като екстер, само да гледам къде има диаманти. Мисля, че виждам диаманти. Не, да, не, точно, готино, но виждам и майншафт. Та или е, аз съм там. Та или? Аз те виждам някъде тук пред мен. То се е бъгна. А, нещо са... А, ето та. Ми... Не знам дали ще ползирам тук въобще. Я заучно съм от тебе, да знаеш. Маля, какво стана, бе? А, добре. И си думам, ау, ну и дарен, а. А ти се движиш? Да. Виждаш ма, ето ма. Ето те там, да. Ай, колко, докато се оправя, той е лак. Взели диамантите? Да. Колко бяха? Мале. Два? Да. Взам, бидва, не знам, ако си цели да още, имам ти още диаманти намерили? Не. Чим шафта е, та ще си получим. Да постарава се пак как намерим. Той стана аз епично пак... и странно бъгващо. Не, но яко такъв, но яко се много према. Вене лично може ми съм доволен. Я само дет ми дали бъгващо. Също от ние случайни дупки, които разчупвам, ако намерихме. О, описал зуле, за си. За Синджан, това ми от новия бде... Ако не... Объркам се от новия снапшот как са системата на джанта ми. Аз знам един начин в Майнкрафт да дубликираш неща. В смисъл може да дубликираме диаманти. Ама без... А? Всеки писам. Не. Не е такова генератор. Само слагаш Майнкрафт количка на релса, в Майнкрафт количката, нали, с чест, в честа да. Слагаш айтема, който искаш да дубликираш. Е, да ходим горе. Взривяваш го той нещо с TNT и точно в момента на взривяване трябва да вземеш диаманта от количката и то ще се получи бък и ще се дропни хем и диамант от количката и хем ще имаш този дет си взел. Това абсолютно. А? Ти я. Ама никъде не сега. Да. Тото и, що ми е вградено в самата игра, като екстрия машинката, няма да е баш голям чик. Ама както и да е, добре. Само... Абе, бъглам се тука нещо в реалния свят. Става нещо, само искам... Реалния. Дали да си заключа вратата, аз сега съм лампата. И си викам, къде ми мишката и клавето. Само, дето гаси лампата. Какво правим сега тука? А, да ли имаш камък? Да. Чакай, нещо ще ми бъдем само. Ще дойш само, не? Не. Давай, да. Дам паниш лавата, внимай. Пусни една копа вода. За всеки случай. Това, кой не имам.
А даже еще грязно. Тебе чего не знаешь? Я что чекал? Ну как же от меня? На лимере чекаешь? Я его буду спать, слышишь? О, крипер! Эпик, эпик, эпик. Эпик, ама... Ама... Взрыв эпик. А, спайдер. Аймен. Аймен. Спайдер Аймен. Спайдермен. Давай идем. Интересно. Шли? Оп. Как вот ушли? Идвали? Идем. Крипари! Убирай айрона. А сейчас ты видишь за анти. Арей, идешь? Убирай. Ама, кирка там есть сварщи, да, вече сварщи, да. Эту. Аж направим. Где идёт со старой стороны? Так специфично. Фук, фук, борзу, куда борзу, значит? Како? Максимализируем борзу, бегай. Тут на всем файзе тоже магом убьёт. Мале. Прячь я машина. А что сколько трампу добавить? Ашьем. Где идвай, скелет. Дико, за что я вам айрон кирка у себя си? Что-то седана. Что? Идвай же молете, а? Идвай, а? О, как он, бери их бурзу. Там сам, бе, дунжен, на спаяц. Вот тут побери, вот тука. Идем там. Тебе как он? Ари, брат. Идем, бе. Фак ю спайжно. Фак ю спайжно, да. Идвай. Коли прыгнули? Айдвай. Жуко на мире. А, зомби сказка. Не сказка-то. А, стоят или гуляма то? Дропнули сказка-то. Щит. Не, это кот радостно, через принцип ставить, не затарит. Через ставить. Да, и да, он, наверное, мне денег не 7 часов. Ты няма да изучи много добре в сравнение с Индиана Джонс бакграунда. Само. Да, не, някаква епика не сказал. 9 часов. Еми... Дейте прижати, ако ли към на просто с мысли кэт, слив кэт. Не, Равин, да? А, има один вопрос сам. Да, я с имам колеси. А вдруг не все намерено, как са приберем? Папа. Бурду. Америк спальда спавнер. И ты моя солтровли. Мале чё? Я с гучом. Играм на. Игра. Умряли? Не. А. Иди. Не машине факты. Да. Зиме факты. Мне по тихо, давай, слабый. Колеса тебе. Это ты двое побузы, брат, чем разрыты. Колеса тебе, а. Вижем тебе к ней. Ама, аз ти съм просил, че бъде ми лак, ако си купил друг компютър, няма съм толкова си просил отгоре. Еми, я явно си просил, че не си купил хубав компютър. Еми, аз на 8 години как да си избера с... С два? Бъркички. Как го кажа? Да го чупим ли той, без ли си имаме XP ферма? Не, чакай, ден. Ако някой друг го намери, може той да си го реши да си направи. А, може да го продадем. За някои материали. Добре. Аре, има да търсим. Трябва да сме зелено, ти ви чакам, а? Бъди пожив. Пожив съм. Не съм по-умрял. Успокоя се.
Зад мене си. До тя... Къде си ти, бе? Да, за тебе съм уж. Ама много за тебе. Оле-ле-ле-ле. Еми, опитвам се да... Е, добре, ти сега на клипа трябва да го видиш. Как да стоя точно до тебе, като се телепортираш на бъгове, на бъгове? Как ще... Да телепортираме. Али знаш? Да. Добре, ти... Той не се трябва да го изгледаш, я ще изгледам твоето. Моля, какви са тези шестих скелета на едно място? Кой бой бой криса, значи? Криса! Аз ги видях и те мене не стреляха. Айде, още епик бойба с скелета. Ай са кърем кузендяро. Ай, бъде крипо. Не, бягай. Ай, бъде. Много лесно. Мале, какъв правиш ти? Няма виждаш въобще, бе. Я умирай. Я умирай. Ай, толкова много го айра, да не го убираш. Я не върни айра. Зае съм да убивам скелета. Я върни айра, къде? Къде? Заповядай с ней скупа диамантите, нали? Ай, ще перегледам скелета, ай, чо. Не, брат, изкупах не Не, с дървената го изкупа. Не, защото чувам някакъв скелет. Защото въобще не е много лучо, защото... Аз изкупам се с труса с нормалната ми пика. И не получих ми диамантите, не ти казвам. Сколко? Че, нищо ти сме нахло както иди. Първо трябва да се направим диаманти на кирка, нали? За... Не. Да, за обсидиан, за едър портал. И за енчантин тейбл. Скоро трябва да съберем моят диамант. Не. Не само. Дали. Айде да ползираш, защото малко стана тъп стана тук да купаем. Ще ползираме и когато срещаме наистина хубаво, ще имам пак. Да. Чао, чао. За седе. Иде. Полза. Айде. Ай, върнахме си, вижте какво намери демон крал. Намери. Дай вижте какво има вътре. 5 айрон, 6 кол, 3 едини и семена още 2, т.е. 5. Супер беше, да. Аз пък тук събирам. Ей, какво ще ги вземаме ли сега последно или ще ги оставим за украшение? Вземай ги, даже вземи количката. Ами окей, хора, ай пак ползираме, ако намерим нещо интересно, се връщаме, но след това вече ще снимаме отгоре и там къщата ни, да. И така, върнахме се и с демократ сега ще ви покажем какво намерихме. Тук е печен айрона, 64 айрон. И ето... 64 в това. Да, доста работи намерихме. И ето сега ще вземем този айрон. От мен имам още 12. И... Какво ще направим според вас? Чай, ще направя броня за нас двамата, да знаеш. О, не е ли още рано е? Дай ги използваме за малко по-разумни неща. Абе, нали имаме много айран, бе? Имаме 300 айран. Енвил сега, или някакви други простотиха. Спокоен. Сега един стак, ако ще ти е проблем. Да. О, къде е другия стак? А, че, в честа съм, честа си пиче. Идеален съм. Ай, на. Чакай се. Ми се прецака монитора. Нищо не вижда. Я просто тръгна пред. You are... I am Iron Man. То та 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 Ами да, това... Това дет на ги намерихме. Ямончите да бъде? Това беше от нас. Ние бяхме... Аз бях от геймър. Трябва да се кръстим някакъв тим. Ние бяхме някакви... Отряд епични. Ние бяхме страйкърти. Да, страйкърти. Е, ще да страйкне за тази дума, ще я произнасяш. Не, аз бях демон и ти съответно трябва ти да се представиш пилоти. А, аз бях демон крафт. И това беше от нас. Затворника. Втори епизод. Някъде ми сега ще му снимава, ако не ми няма. Хайка ти да е
Бягай, бягай, бягай. Добре, отказвам се, отказвам се. Това беше от нас от втори епизод, нали? И се надявам да ви е харесал и да очаквате трети издържане. Да. И до скоро. Чао. И ба, третия епизод, че се проми да намерим в село. Да. И от мене чао.